Здравейте с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели, отново. Започвам с една тема, която повдига Радостин Георгиев, който пита след 5 проведени състезания дали смяната на Маурицио Рибабене вече не изглежда грешка, защото в крайна сметка Рибабене беше най-успешният шеф на Ферари след ерата Жан Тот. При Биното се вижда липса на скорост и добро управление на екипа. Разбира се, че след 5-те двойни победи на Мерцедес, темата за начина по който управляват в Италия екипа на Ферари се повдига с все по-нарастваща сила и темата за това по какъв начин в крайна сметка тези състезания бяха загубени и извън липсата на скорост, и извън развитието на автомобила, става все по-актуална. Защото данните наистина недвусмислено показват, че от февруари месец, от март месец, когато бяха проведени тестовете до самото състезание в Барселона, колата им практически не се е променила като скорост, като развитие в кой знае какъв значителен така елемент. Докато в същото време Мерцедес са спечелили 7-8 десети от секундата, т.е. техния автомобил се е подобрил много повече. Това в чисто технически план. Като управление на пилотите, мисля, че толкова много се говори по време на последните седмици, на последните състезания за бавните реакции, за това, че по 10 обиколки те комуникират с пилотите си, докато в крайна сметка вземат решение за това кой е по-бърз, с по-добър шанс да спечели по-добра позиция на пистата. Това също не говори добре за управлението на отбора. Начина по който се интегрират новите компоненти, нещо в което беше много силен в последните години Матия Биното, също не е особено добър на фона на резултатите, които се постигат, защото те интегрираха доста нови аеродинамични елементи в Баку. В крайна сметка резултатите не бяха добри. Интегрираха новата задвижваща система в Барселона, две състезания, приблизително месец по-рано от предвиденото и в крайна сметка пак резултата не беше този, който би трябвало да се получи. Общо взето, критиките са отправени към това, че поемайки функциите на тимшеф, на ръководител на целия отбор, Матия Биното загуби фокуса си върху техниката, в това върху което той беше най-силен в последните години. Сега пред него са задачи, които са много различни, много сложни, много по- извън обхвата на неговото познание. Да, той е 25 години в Ферари, но никога не се е борил в политическите борби, които трябва да се водят от страна на един тимшеф. В момента голямата битка, примерно, е за това дали Ферари ще запази правото си на вето след 2021 година в новия формат на управление на Формула 1, защото в момента Ферари разполага с тази много силна опция да контролира промените в правилата и примерно по време на уикенда в Барселона, извън самото престане на пистата, извън настройките на автомобилите, той трябваше да се занимава с това да води една лобистка битка за запазването евентуално на това право на вето от страна на Ферари върху всяка промяна в правилата в Формула 1. Той има съюзник в тази битка в лицето на Тото Волф, защото Тото Волф казва, ветото на Ферари ни предпазва всички отбори от това ФОМ или ФИА да направи някаква голяма глупост с правилата, да промени Формула 1 така, че това да не е добре за нас, големите участници в нея. В същото време Зак Браун пък е крайно против ветото на Ферари. Смисъл, това е една борба, която няма нищо общо с развитието на автомобила, която трябва да се води от страна на тимшефа на Ферари. Той трябва да управлява пилотите, той трябва да взима тези крайни решения за това кой пред кого да премине през старт финалната права в следващата обиколка, нещо, което Жан Тот правеше. В същото време Рос Браун ръководеше техническото развитие, Рори Бърни конструкцията на автомобила. Просто при положение, че самия Биното взе всички тези функции в собствените си ръце, според мен, без да бъде абсолютно изрядно подготвен за цялата тази дейност, която сега трябва да извършва,
има много притеснения от гледна точка на това, че и следващото развитие няма да е в кой знае колко позитивна посока. И вече затваряйки темата дали освобождаването на Рибадена беше правилно, в ситуацията, в която се намираше борда на Ферари, на Фиат в края на миналата година, началото на тази, очевидно те нямаха избор, защото самия Биното беше поставил условие или ставам тим принципал така, както ми беше обещал Маркионе през миналото лято, или си тръгвам, защото той имаше оферта от Мерцедес да премине при тях. Те решиха да заложат на него, тъй като да, резултатите на Ферари от последните години бяха добри, освободиха Рибадена. Част от медиите бяха много щастливи, защото Рибадена бил груб и не комуникирал достатъчно добре с тях. Сега окей, имат през срещи след всеки състезателен ден, само че това категорично не помага на отбора да се справя по-добре. Напротив, според мен сега онова, което беше като политика на Маркионе, пак казвам, не на Рибадена, сега се връща като бумеранг пак към същите хора, които взеха тези решения, защото е много по-сложно за отбора да управлява една подобна ситуация в настоящия момент, в който и двамата пилоти правят някакви изказвания, дори между редовете по някой път се прокрадва напрежение. След това трябва Биното да обяснява и всичко това води до допълнително напрежение, до допълнително така влушаване на обстановката във Ферари. Независимо, че те твърдят, че всичко е наред, просто познавайки горе-долу начина, по който се случват нещата в Маранело и в Италия, изобщо в медиите, влиянието на медиите върху Ферари, си мисля, че ситуацията допълнително се осложнява и от цялото това променено, как да кажа, отношение дори с медиите. В случая то не работи за тях. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.